Учителя Бенса Доно от Георги Томалевски. 37 глава. Учителят за Христа. Понякога дори между духовните хора се появяват въпроси, които произлизат от това, че мнозин от тях носят в себе си наслоени редица недоизяснени разбирания относно много истини. Такъв въпрос е и как различните хора разбират Христа. За да дойдем горе-долу по-наблизо до разрешението на този проблем, нека почнем от неразрешеното и необозримо за нас величие на универсалния творчески дух, наречен с името Бог. Трудно и безсмислено е да даваме определение за нещо, което има безброй атрибути, безброй измерения и възможности. Не може частицата от цялото, ограничена своята измеримост, да обхване атрибутите на цялото, макар че тези атрибути са скрити и спящи в частицата така, както възможностите на един дъб са скрити и спящи в черупката на жълъда. Бог в своята любов се изявява на хората по различни начини с преизобилието на природните дарове, с необикновената грандиозност на създадената Вселена, с нейните закони и с всекидневните чудеса на живота. Но хората, поради своя беден разум и още повече под влиянието на едно мрачно начало, частица от което съществува във всеки индивид, наричат всичко това случайност и го приписват на някакви и за тях неизяснени възможности, които крие материята. Тогава пак, поради любовта на Твореца към своите творения, той се е самоограничил в измеримост, достъпна за нашия свят, и се е изявил на човечеството като Христос. Ето какво казва учителят на Бялото братство за Христа. Христос е първото ограничение на Бога, Негово проявление в битието. Този акт на Божията любов се изяви като дух на Христа. Христос не е във формата, понеже тя се мени. През всички векове Христос е един и същ, но тъй като съзнанието на хората е различно, затова и техните схващания за Него са различни. Като говорим за Христа, най-правилно е да разбираме, че Той е първата проява на Бога в битието като любов. Хората искат да дойде Христос отново на земята, но това няма да стане така, както те го искат. Христос не е вече онзи от преди 20 столетия. Тогава разпнаха Исуса, а Христос се върна в своето царство. За правилното схващане на Христовата мисия потребно е да се познават законите на великата божествена наука. Потребно е да се знае, че Земята е планета, на която въплатените човешки души изплащат своята карма. Тази Земя има своя аура, неделимата част, която както магнитното, електричното и гравитационното поле, има и свое поле, в което се намира, отразена в специална форма и вид, достъпна за зрящите в четвъртото и по-горното измерение, същността на човешките състояния. По времето на Христа тази земна аура е била гъсто изпълнена с неблагоприятни форми и е показала деградираното състояние на човечеството и дори на тогавашния избран израилски народ. Учителят по този въпрос казва следното. Христос донесе на земята една нова светлина и нова сила, чрез която се подобри аурата на земята и се създадоха благоприятни условия за по-нататъчното развитие на човечеството. Без това влизане на нова сила и нова светлина, донесена от Христа, човечеството нямаше сили и условия да се промени. Христос трябваше да пострада, за да се изкупят хората и да се изплати част от натрупаната карма на човечеството. Идването на Христа е най-великото събитие в историята на Земята. Другите религии са само подготовка, без която хората не биха могли да разберат Христа. Христос е вечен и е в света през всички времена. Учителят казва: в много от съществуващите църкви ще чуете да се казва:
има още време. Христос не е на света. Най-малко след един век ще дойде. Хората се лъжат. Христос е в света. Всяка сутрин, когато изгрява слънцето, той излиза заедно с него и гледа света. Това, гдето казват, че Христос е на небето и записва имената на тези, които грешат, е наивно и детско разбиране. За да се разбере и приложи Христовото учение, трябва дълбоко вътрешно просветление. Христос е поставил три основни положения. Да възлюбиш Господа Бога твоего с всичкото си сърце, с всичкия си ум, с всичката си душа и с всичката си сила. Да възлюбиш ближния си като себе си и да възлюбиш и врага си. Да възлюбиш врага, това е едно от най-тежките учения, което е дадено на хората. В текста на Евангелието има места, които не бива да се разбират буквално. За да се изяви истината, потребно е едно по-задълбочено анализиране на този текст. За тези, които очакват да видят Христа в човешка форма, в една от беседите е казано: Христос живя веднъж между човеците в човешки образ, но втори път той няма да дойде така. Неговата кръв не може вече да тече в жилите на човек. Неговите мисли и чувства не могат да изпълнят обикновен човешки мозък и човешкото сърце. Христовата кръв е живото Божие Слово. Христовата плът е живия небесен хляб. За тях Христос е казал: ако не ядете плътта ми и не пиете кръвта ми, няма да имате живот в себе си. Моментът, в който Христос показа своето величие, е когато прикован на кръста и понасяйки най-страшните страдания, той можа да каже: Господи, прости им! Значението на Христа за еволюцията на човешкия род и времето, в което той се прояви, е изяснено със следните думи. Идването на Христа е границата между инволюционния и еволюционния периоди. Христос е един трансформатор, без който човек не може да отиде при Бога. Той дойде да се справи с злото в света, да отнеме всичките негови отровни еманации. Който казва, че и без Христа може да се спаси, той не разбира закона. Ако не беше дошъл Христос, земята щеше да се обезличи. Отрицателните енергии, които съществуваха тогава, щяха всичко да разрушат. И сега, след близо 2000 години, съществуват неверни схващания за неговата мисия. Той е казал на учениците си: идете и проповядвайте на света. Аз ще бъда с вас до скончание на века. Но защо, ако някой каже, че Христос и днес работи в света, някой ще отхвърля това като вярно? Излиза, че лъжата, в която хората живеят сега, е истина, а самата истина е станала лъжа. Днес, а и през всички времена, хората живеят с високо мнение за себе си и не допускат да бъде накърнено тяхното достоинство. Защо хората не научиха урока, който Христос постави на човешкия род? Ето какво е казано за необикновените качества и величието на Христовия характер. Ако има нещо забележително в характера на Христа, то е неговото смирение, търпение и безкористие. Той трябваше да слезе от своето величие, да приеме човешка форма, за да покаже на хората какво значи смирение. В този образ той трябваше да понесе най-големите поругания и накрая да изживее кръсната смърт, без да роптае и без да се усъмни. Той понесе тези страдания. През целия си живот той лекуваше, получаваше, без да очаква нещо от хората. И силата, с която той понесе тези страдания, той получи благодарение на своето абсолютно безкористие. Христовото учение още не е приложено. Хората не са готови още за него.
приложили са го само отделни хора, но всички, които се наричат християни, трябва да го приложат в своя живот. Не направят ли това, напразно е очакването им да дойде на земята. А и да дойде, ако те не са приложили в живота си неговите истини, всичко ще бъде напразно. Да обичаш Христа, значи и престъпник да срещнеш, пак да бъдеш готов да видиш доброто в него. Понякога самонадеяни хора, които гледат повърхностно на всичко, правят погрешна равносметка на това, което Христос извърши на земята. Какво направи Христос? Казват те. Да се задава такъв въпрос, това значи да се гледа на Христа само като на историческа личност, на появил се новатор, донесъл някакви идеи и си отишъл. В своята неосведоменост те не подозират, че от деня на Възкресението си до днес нито за момент Христос не е престанал да работи в света. Неговото учение гори още със слаб огън, но той непрестанно се усилва, като става все по-мощен. Не друго, а Христовият огън движи съзнанието на всички културни хора, които работят за доброто на света. Този огън изправя пътя на всички хора и народи. За света е тайна, защо тримата мъдреци от изток отидоха във Витлеем да се поклонят на Христа. Тайна е и това, защо се появи звездата на изток. Тримата мъдреци, които отидоха да се поклонят на Христа, имаха буден разум. Вие мислите, че те видяха там едно малко бебенце, на което занесоха своите дарове и се върнаха назад. Не е така. Те се разговаряха с Христа. Той им предаде великата мъдрост и знание, което се пази прецизно от индусите. Нито англичаните, нито американците, нито французите, нито кой да е друг народ могат да пазят свещени тайни. Само индусите запазиха това велико свещено учение. И преди Христа в Индия имаше наука за Вселената и за човека, но това, което дойде в Индия, донесено от мъдреците, е нещо по-ново, което освежи и осмисли тяхната духовна наука. Когато трябва да дадем характеристика на Христа, потребно е да знаем, че Той е един от най-великите пратеници, които са слизали на земята, най-чистият от всички хора, най-възвишената душа, която е посещавала този свят, и най-великият дух, който е озарявал човешката мисъл. В някои религии се казва, че трябва да подражаваме на Христа. Това е добро като дума, но учителят казва, че тези, които искат да бъдат като Христа, трябва да минат през такива напрежения, че от тях се изисква абсолютна чистота на сърцето и абсолютна светлина на ума. Когато двама хора имат общ живот, те най-добре ще преминат живота си, ако са обикнали по-отделно Христа. Нямат ли те тази обич към великия учител, те не са познали любовта и затова трудно могат да се понасят и помежду си. Относно това, дали ние познаваме напълно учението на Христа, казано е. Това, което знаят днес християните, не представлява нито една хилядна част от онова, което е говорил Христос. Много неща от неговото учение са изхвърлени, защото те изобличаваха тогавашните му последователи. Много велики истини, каза той, но те ги оставиха на страна. Но въпреки това всичко, което е говорил Христос, е написано. След 2000 години, когато пак дойдете на земята, ще разберете какво е учил той. Тогава чак хората ще имат една истинска култура, ще познават и ще живеят по учението на Христа. Тогава Христос ще дойде в светлина и чистота. На друго място учителят казва: за да стане Христос в душата ви безсмъртен и силен, трябва да дадете път на любовта. Тогава ще поставите Христа на най-високото място във вас и ще осветите името му в своето сърце. При това, ако някой пожелае да бъде близо до Христа,
трябва да е научил изкуството да се смалява. От една страна казвате, че искате да бъдете като Христа, но от друга страна желаете да заповядвате. Ще познае Христа този, който е научил безкористното служене и е придобил героизма да отговаря на омразата с любов и на злото с добро. Дали всеки може да приложи Христовото учение? Христовото учение е дълбоко мистично. То може да се приложи само от такъв, който е истински мистик, защото когато започне да прилага Словото на Христа, ще бъде подложен на ред изкушения, които ще гледат да го отклонят и, обещавайки му много блага, ще го спънат в поетия път. Съществува въпрос: завършено ли е делото на Христа? Това, което е говорил Христос, се пази. Един ден неговите беседи ще се възпроизведат. Нищо не се губи. Плочите с това, което е говорил Христос, съществуват в акашиевите записи и могат да се възобновят. И не само ще чуете, но и ще видите това, което е станало тогава. Христос е говорил неща, които не са писани нито в Библията, нито в Евангелието. Божествени неща са те. Работата на Христа не е завършена. Християнството в бъдеще има да преживее своя златен век. На едно място учителят, като разглежда в едно свое слово моменти от неизвестния живот на Христа, казва: през нощите Христос спеше 3 часа и 3 часа прекарваше в молитва. При тази молитва той възприемаше огромни енергии от Божествения свят, които после изразходваше. Много енергия изразходваше той чрез слово, чрез лекуване и прочие. Тази енергия той събираше чрез нощната молитва. Има окултисти, които мислят, че Христос, като един от най-великите посветени, не е изпитвал страдания, когато е бил подложен на различните мъчения и на кръстната си смърт. Това е съвсем погрешно и дори кощунствено твърдение на хора, които ни най-малко не са вникнали във великата му мисия. Христос, Синът Божий, е син человечески. Той трябваше съвсем поземно му да изживее своята трагедия. Прав е бил великият художник Рембрандт, който в една своя картина, правена по време на ранното му творчество, намерена доста късно в Северна Франция, е нарисувал едно знаменито разпятие, на което лицето на Христа показва най-мъчителните страдания. По този въпрос в една беседа срещаме: мнозина запитват: Христос страдаше ли физически? Да, той изпита много физически страдания. На едно място в Евангелието се казва: Син човечески няма къде глава да подслони. На друго място той казва: скръбна е душата ми до смърт. Христос беше облечен в плът, на която са присъщи физическите страдания, но същевременно той съзнаваше, че висша воля го бе изпратила на земята да извърши една велика работа. На въпроса къде е Христос и в коя от църквите, съградени в негово име, се намира той, учителят отговаря: не търсете Христа тук или там. Той е вътре във вас, във вашата душа. Като символ Христос е наречен в Евангелието с думите лоза, жив хляб, врата, пастир, а като син човечески с думите учител и наставник. А на въпроса защо Христос избра 12 ученика, учителят отговаря: числото 12 е число на ангелите. То е числото на 12-те знаци на зодиака. 12-те апостоли се намираха под влиянието на 12-те знаци на зодиакалния кръг. За да се свържете с Христа, четете Евангелието. Христос казва: не се доближавайте до мене, защото още не съм възлязал при Отца си. Който иска да види Божието лице, трябва да мине най-напред през кръста.
Това значи да си се сражавал със смъртта и да си придобил живот. Христос ще дойде на земята по един начин, по какъвто Бог досега не се е откривал. По цялата земя ще се въдвори мир и радост. Тогава чак хората ще кажат: сега разбираме дълбокия смисъл на божествената мъдрост. Учителят е казал още много неща за Христа, но тук ние се ограничаваме само с дадените по-горе извадки. Учителя Бинса Дуно от Георги Томалевски. 38 глава. Учителят за себе си. Хората имат съвсем своеобразни разбирания и мнения за дадена личност, която по един или друг начин се е наложила на вниманието на обществото. Така за учители на Бялото братство се говорят най-различни неща, които, сравнени едно с друго, се намират при някои случаи в непримирими противоречия. Духовните хора най-често желаят да определят кой е този, който ги ръководи, като вместо да следват неговите съвети, търсят неговия произход далече в миналото. По такъв начин, поради несъвършенството на подобни начинания в кавички, може да се дойде до различни заблуждения. В настоящата глава от книгата за учителя Бинса Дуно ще дадем извадки от неговите беседи и разговори, в които макар и много рядко той е говорил за себе си. Мнозина ще питат, казва той, каква е моята цел, когато проповядвам на хората? Ако аз съм дошъл да говоря това, което проповядват други, нямаше нужда да идвам. Аз проповядвам Христовото учение, което трябва да се приложи в живота поне в малък размер, а именно в отношенията между бащи и майки, синове и дъщери, слуги и господари. Да се приложи между всички хора на земята това учение е моята задача. Нека всички свещеници и проповедници да се съберат и да се помолят на Бога, да им помогне в прилагането на Христовото учение, защото само Той е в състояние да примири всички хора. Учението, което проповядвам, е учение за живата природа, с която се занимава и науката. То е учение за живота, наука за разумното в света, наука за Бога и любовта. Аз не повтарям учението за обикновения морал, но говоря за великата любов, която може да подобри здравето, да просвети ума, да разшири и облагороди сърцето и да даде подтик на духа. От какъвто народ да произлизате, към каквато партия да принадлежите, използвайте това учение. Следвайте не мене, но великата любов. Търсете необикновеното в живота. То е божественото. Него проповядвам. С него искам да ви запозная. Като изнасям известни истини, мнозина казват, че ние, духовните люде, не сме с всичкия си ум. Но кажете ми, кога хората са приели истината на своето време? Не донесе ли Христос една велика истина? Какво направиха с него? След Христа дойдоха апостолите, но и тях подгониха. Така се постъпва с всекиго, който се опитва да внесе една нова идея, било в науката, било в религията, било в обществения живот. Какъвто и да е този човек, все ще го гонят. Духовенството се страхува от мене. Искат да ме махнат, за да ни мътя водата. Слушайте, приятели, казвам им аз. Този свят не е ваш. Светът е грамадно лозе, на което има работа за всички. Няма защо да делите чуканите. Лозето трябва да се прекопае. Когато дойде господарят, ще ни пита: прекопахте ли добре лозето? Сега тези хора лентяйстват, не обработват лозето, а само делят чуканите.
Аз обичам хората, както обичам божественото в себе си. Не е въпроса да ги направя щастливи. Земята е училище, а не място за щастие. Искам да оставя у вас мисълта да бъдете свободни по ум, сърце и душа. Единственото, което не обичам, е измамата. Светите старци мислят какво ще стане с мене, като умра непокаян. Ако трябва да се покая, ще се обърна направо към Господа. Друго покаяние не зная. Ще кажа: Господи, Ти ме изпрати на земята да проповядвам. Свърших работата си. Нямам нужда от нищо друго. Аз искам да събудя у българите вярата в Божественото. Те имат религия, но вяра нямат. Изгубили се я. Искам при това да дам на хората едно правилно разбиране на думата учител. Учителят е толкова видим, колкото и невидим. Той е навсякъде. В светлината, във въздуха, във водата, в слънцето, в камъните, в растенията, в животните и в хората. Той е на земята и същевременно е и в други светове. Може ли човек да блесне повече от слънцето? Кой гениален човек досега е успял да завладее и огрее целия свят? Даже и най-великите хора, като Буда, Кришна, а дори и Христос, не са сгрели целия свят така, както слънцето го огрява. Те не са имали друга задача, а са проповядвали любов към Бога. Аз не говоря само за вас. Моята мисъл е за всички разумни същества. Тя се предава като по радио в целия свят. Тя не е моя мисъл, а божествена. Родена е тя преди вековете, още преди създаването на света. Тя е проява на Бога, който живее в нас и ни говори отвътре. И най-малкият подтик към добро е език на Бога. Не се интересувам нито от лошото, нито от доброто, което се говори за мен. Който говори лошо или добро за мене, то си остава за негова сметка. В края на краищата и в двата случая аз придобивам нещо ценно. Уча се и от двамата. Аз влизам в положението и на двамата и ги разбирам. Ако мислите, че може да отделите Бога от учителя и учителя от Бога, вие не разбирате законите. Ако учителят мисли, че може да направи нещо вън от Бога, и той е на крив път. Единственият учител, който учи хората, е Бог. За да ги научи, той взима една или друга форма. По такъв начин Бог някога е видим, а някога не видим. Аз зная къде колко скъпоценни камъни има. Зная къде има злато и лечебни билки. Ако е за богатство, ще излекувам един богат човек и ще получа голямо възнаграждение от него. Аз обаче никога не злоупотребявам с доверието, което ми е дадено. У мене има един стремеж да се приближавам повече към слабите, безразлично дали са бедни или богати. Имам съчувствие към слабите и искам да им помогна. И Христос не дойде за праведните, но за страдащите, за болните, слабите, бедните. При болните ще ида с аптеката си, а при другите ще нося своята цигулка. Ако с цигулката не ще мога да оправя света, ще взема перото и ще стана поет. До такъв извод съм дошъл. Ако още веднъж дойда на този свят, ще дойда или като музикант, или като поет. Това са двете неща, които ще оправят света. Те само са останали неопетнени на света. Аз искам да изчезне вашият прозаичен живот, защото само музиката и поезията остават чисти на този свят. Всичко друго е отцапано. Казват, че не се отнасям благочестиво към Христа.
Аз не зная какво е това благочестиво отношение, но зная, че към Христа имам любов. Зная при това, че Христос е говорил още много съществени неща, които не са написани. Окастрено е Христовото учение. Останали са само сенките и цялото днешно християнство е положено върху тях. В приложението на съвременното християнство бих желал да видя живата Христова любов. Тази любов бих желал да видя и под филона на всеки свещеник. Не говоря аз каквото ми скимне, а казвам истини, които съм опитал. За мене светът не е мъртъв. В този свят виждам това, което другите не виждат. Ние знаем защо воловете са волове и защо мухите са мухи. Ние знаем всичко за животните, растенията и минералите. За учението, което проповядвам, не казвайте, че го е измислил някой си Дънов, а казвайте, че то е учението на Бялото братство. Утре може да дойде някой друг с друго име. Величието на всички, които са идвали на земята, е в това, че те са предали истината така, както Бог я е предал. След време ще бъдете там, където съм аз днес. Важно е да се извърви този път. Светът се изменя и аз се уча. Това, което науча, остава за мене и това, което вие ще научите, остава за вас. Един ден, като се върнем при Бога, ще се съберем заедно и всеки ще донесе своята опитност. Аз не мога да имам вашата опитност, нито вие моята. Всеки ще разбере любовта по специфичен начин. Вие сте остарели от безлюбие. Аз дойдох да ви подмладя, защото любовта осмисля живота и подмладява. Някои мислят, че аз искам да използвам някого за себе си. В момента, когато аз ще пожелая да използвам дори една мушичка за своето благо, с мене всичко е свършено. Аз ще бъда разрушен. Ще се превърна в пигмей. Разбирате ли това? Аз не съм отстъпил пред Божията воля. Никога не съм отказал да изпълня свещените му мисли. Аз познавам Бога като абсолютна любов, като абсолютна мъдрост, като абсолютна правда, като абсолютна истина и доброта. Не искам да наруша и най-малката заповед, защото няма по-велико страдание от това да се отчуждиш от Бога. Няма грешка, която да не съм е познал. Най-различни мисли, чувства и желания минават през мене, защото съм ви изслушвал, а след това е трябвало да се чистя, да не остане нито помен у мен от човешката нечистота. Всичко от света се отразява и у мене. Защото не говоря за себе си, че съм голямо величие. Аз още не съм започнал да говоря. За да говоря, трябва да ме разбирате, а вие едва сте научили азбуката. Още много има да ви уча. Да ви уча на сричките, думите, изреченията. Ще ни наричат дановисти. Това е заблуждение. Ето, аз самият не съм дановист. Аз проповядвам Божията любов. Дайте ми съчиненията на някои поети, които не познавам. Като ги прочета, аз ще ви кажа дали дишат и се хранят правилно и дали ходят правилно. Също мога да кажа и за философите. Едно време гръцките владици с един замах обявиха българите за схизматици и ги изключиха от църквата. Сега 16 синодални старци разискват за изключването ми от църквата. Лошото е там, че никой не може да ме изключи. Този, който ми е дал живот, той ме изпрати на работа. Онзи, който може да ме изключи, това съм аз. Как ще се изключа? Само ако наруша Божия закон. Но ако аз изпълнявам Божията воля, кой ще ме изключи?
питат ни. Кои сте вие? Ние сме едно велико братство, което има клонове на небето и на земята, на цялата вселена. Този, който служи с цялата си душа на Бога, е гражданин на това велико братство на Божията любов, на Божията мъдрост и на Божията истина. Аз ви казвам, станете ученици на това братство. Невидимият свят е видим за мене. Той може да бъде видим и за вас. Той дори е по-реален от видимия, разумен свят, в който живеят разумни, възвишени същества. Който няма любов и идва при мене, той ми отнема времето, а за този, който има любов, за него имам винаги време. Ние не сме секта, ние сме в цялото, в което живеят всички секти. Необходими са безкористни хора, които са готови безкористно да служат на Бога. Учителя Бенса Боно от Георги Томалевски. 39 глава. Защо учителят отказа Амбона в Ямбул и участието си в теософската ложа? След завръщането си от Америка през 1895 година, където в Медисън учителят учил медицина и богословие, видни люди от евангелските среди в България, които имали високо мнение за неговите познания и духовни добродетели, му предложили амвон в една от евангелистските църкви в град Ямбол. Това е един особено характерен, показателен момент от живота на учителя. Тъкмо на този кръстопът в духовния му стремеж, свързан с мисията му и перспективите на една предлагана длъжност, която би могла да бъде начало на една кариера, се проявява специфичното, особеното от този непознат в своята дълбока същност човек. Няколко пъти в своя живот учителят показа, че има свой, строго избран път и мисия. Първият случай е важен като прелом, когато той е трябвало да покаже на своя баща, свещеник Константин Дъновски, че неговото верою е божествената виделина, която ще обнови човека, че не се заключава в установените догми и обряди на една религия, която и да е тя, а е свободна, дълбоко научна и разширена извън границите на нашия триизмерен свят същина. Учителят, който още в ранните си години е познавал дълбините на Христовото учение, е показал без колебание и със смелостта на човек, който знае, че то не се изчерпва само с изискванията, които има установения ред на една църква и е в пълен преизобилен живот в любовта на човека към Бога и истината. Като православен свещеник, Константин Дъновски вероятно е изпитал огорчение от това, че за неговия син църква представлява цялата величествена вселена и че ако има нещо свято в църквата, това свято нещо се намира и във всички други църкви, както и на всяко друго място, където хората поменуват и се молят на Христа. Учителят в желанието си да опознае по-широк кръг от верующи в различните религиозни формации и чрез личен опит да установи каква е разликата в дълбочината на разбирането във всички тях, доста дълго време е наблюдавал работата и службите в евангелистските църкви. Както в Свищов, където той е завършил средното си образование в Евангелско-методическото училище, така и в Америка, където също между методисти е изучил подробно живота на евангелистите, той е разбрал всичко, което му е било необходимо да разбере. Като резултат на всичко това, учителят не остана служител нито в православната църква, нито когато му е бил предлаган амвон в евангелистката църква в град Ямбол. Пред евангелистите той е заявил, че са му чужди всички неща, които ограничават свободата, а най-вече му е чуждо обстоятелството, че трябва да получава заплата по ведомост.
Човек трябва да служи на Бога без пари, казал той и отминал учтиво честа, която му е била направена. Публичната изява на учителя като увлекателен сказчик по научно-философските въпроси е била високо оценявана от голямо мнозинство почитатели. В цялата страна името му станало известно и той е бил желан като скъп гост в много видни семейства. Гостоприемните домакини широко разтваряли вратите на своя дом да чуят интересното слово, при което се канили и много гости. В тези разговори учителят на обикновен език е разкривал законите на живота, с които се среща всеки човек, без да ги разбира, като при това равнодушно отминава много очебийни доказателства за съществуването на друг, по-висок от нашия, познат отчасти, свят. Учителят при тези разговори е разглеждал и разрешавал много трудни въпроси, които са му задавали тези почитатели, а най-главно той е тълкувал Христовото слово извън установените граници на обичайното проповедническо тълкуване. Това е допадало на по-будните души, които започнали да правят разлика между църковното тълкуване и онова схващане за Христовото учение, което в думите на учителя се превръщало в практика за всекидневният човешки живот. С особена увлекателност и със своите забележителни сравнения, той е успявал да направи духовния свят разбираем и приемлив. Често в тия разговори е говорил за кармическата връзка между членовете на дадено семейство и е разяснявал причините за дадени взаимоотношения. По такъв начин той е запалвал мъжделеещия светилник в душите на хората, които с увлечение слушали неговото слово. Тази многостранна негова дейност е била внимателно проследена и от духовни хора на възраждащото се по това време теософско учение. Като познавали по-добре от обикновените черковници структурата на световете, поначало взискателни към всичко, което се говори, те чули неща от учителя, които в някои отношения напълно покривали теософската доктрина. Такива слушатели бързо, но мълчаливо се уверявали в неговото абсолютно и точно разбиране на цялата езотерическа концепция и неведнъж са изказвали мнение, че той е готов за работник в теософското общество и ценен сътрудник за разпространяване на теософските идеи. Поради това свое уверение, те уведомили ръководителите на някои от европейските теософски ложи, от които получили разрешение да привлекат учителя в редицата на своите добри работници. Председателят на теософската ложа в България не закъснял да поиска среща с учителя, в която да го уведоми за добрите възможности, които му предлага организираното теософско общество и големите успехи, които го очакват както в нашата страна, така и в чужбина. На устроената среща се разменят мисли и наново се чува доброто мнение и високата оценка за публичната дейност на учителя в духа и стила на теософските идеи. С голямо внимание учителят е слушал поднесената покана за работа в полето на теософията, пожелал на ложата успех, но се отказал да стане сътрудник. Дълги години след тази среща, в редица разговори с учителя, както и от самите негови беседи, стават ясни принципите на започнатото от него дело и онези съществени неща, които отделят учението му както от църквата, така и от теософията и източният югизъм. Своето слово по един чудесен, неповторим начин, учителят говори за ония пътища, по които човешката душа трябва да се движи към своя възход. В това слово проличава особената езотерика, която поставя на централно място Христос и евангелското слово. Учението на Бялото братство е учение, което поставя на първо място действената любов към ближния и любовта към Бога. Учителят категорично заявява, че Хермес, Рама, Кришна, Зороастър, Буда и други учители са човешки души, които чрез много прераждания
и упорита работа върху себе си са напреднали своето развитие, че тяхната мисия е била да подготвят човешките души за идването на Христа, а Христос не е човек. Той не върви в тази еволюция, по която са минали и другите учители. Христос е дошъл направо от Божествения свят. До неговото идване човечеството е било в инволюционен период, а след Христос започва възходящият клон на развитието или възходящият клон на човечеството. Според учителя, Христовото учение, независимо от това, че за протекли близо 20 столетия, не е още приложено. Тези 2000 години още не са успяли да направят хората годни да разберат и приложат Неговото Слово. През 21 век ще стане връщането на блудния син при баща си, казва той. Това е век на установяване на нов порядък в света, съгласно изискванията на Божиите закони, и чак през 22 век ще дойде Царството Божие на земята. С други думи, тогава ще бъде приложено Христовото учение. Много по-късно след тези разговори с теософите в Холандия, в град Оммен, стана един от най-интересните и дори драматични събори на теософското общество. В замъка Ерде и около него в набързо построени бараки и палатки са били събрани теософи почти от всички страни. На този събор е присъствувал и брат Атанас Димитров. Тогава е била произнесена знаменитата и високодоблестна реч на Кришнамурти, която той е съобщил на събраните от всички страни последователи на теософията, че той не е мировият учител, когато те очакват. Защото идването на такъв учител те си представляват съвсем формално, съвсем церемониално и придружено от външни овации, лишено от духовна глъбина. Това слово на Кришнамурти дойде като голяма, неочаквана изненада за всички теософи по света. То разруши известни напластени илюзии около представата и появяването на един учител в света. Това според схващанията на учениците на Бялото братство е явен показател, че теософите нямат правилно отношение към Христа и Неговата мисия. Във връзка с този събор и особено поради речта на Кришнамурти, учителят каза следните думи. Кришнамурти излезе много по-честен и по-благороден от средата, в която работеше. Пак по този случай Софрони Ников, тогавашен представител на теософското общество в България, който присъстваше на този събор в Холандия, казал на нашия брат от Айтос, Георги Куртев, следното. И аз бях на събора в Холандия и чух речта на Кришнамурти. Когато след това си позволих да го запитам, има ли на земята въплатен учител, той отвърна – в България. По повод на горното, потребно е да се кажат няколко думи за това, как малката страна България е удостоена между толкова страни на Балканския полуостров и в Европа да бъде посетена от един учител. Трябва да се знае, че тази страна е била три пъти център на окултно-мистични движения. Първият път е по времето на Орфея древността, втория път преди около 1000 години, когато се развило богомилството, и сега, когато учителят Бейнса Доно донесе учението на Бялото братство. Ако българите приложат това учение в живота си, каза учителят, ще идват хора от всички страни на света и ще се възхищават на духовната култура на българският народ. Появяването на учителя стана в едно време, когато предстои пробуждане на човешката душа. Има много признаци за това не само тук, но и по целия свят. С това ние не твърдим, че учениците на Бялото братство са някакъв показателен пример за постигнато съвършенство. Те са обикновени хора, които следват един установен път. Учат се, мъчат се да преодоляват препятствията, които самият процес на ученичество поставя пред тях
и както всички хора понякога имат и погрешни стъпки. Христовото и Учителевото слово изискват смирение, за да не се получи неправилният извод за учението и за Учителя по ръста, до който са стигнали неговите ученици. За непрекъснатата дейност на Учителя, за неговото забележително трудолюбие, като не поменаваме за ред неща, родени като негова инициатива, ще кажем, че в едно полустолетие, в непълни 50 години, Учителят е изнесъл около 7000 беседи. Като прибавим и броя на специалните разговори с група ученици, които разговори са бивали често доста продължителни, можем да заключим, че в това половин столетие той е държал на всеки 2 дни по една беседа.